Продължаваме промяната Демократична България е пред камерата ни вече. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Първо да ви попитам за политическата ситуация. Намираме се в момент, в който започва да се говори за депутатския имунитет на председателя на ДПС Делян Пеевски. Надежда Йорданова, ваша колега от ППДБ, заедно с Лена Бориславова дадоха изявление. Без особени детайли, трябва да кажа, по отношение на сигнал от бившия банкер Цветан Василев за сваляне на депутатския имунитет на Пеевски. Пеевски отговори същевременно в куларите, че няма как някой да му извади нещо, което той извърши образно казано незаконно и че няма необезпечени кредити и така нататък. Вашия коментар, ще се стигне ли изобщо до такава процедура и какви са, има ли релевантни аргументи в посока на такава процедура за сваляне на имунитета на Пеевски? Никой не може да бъде над закона и когато има внесен сигнал, подобен сигнал, той следва да бъде разгледан. И ако има гласуване за сваляне имунитета на Пеевски, аз ще гласувам за, както и цялата парламентарна група на Продължаваме промяната Демократична България. В момента юристите разглеждат подадения сигнал. Редно е той да бъде обсъден и от компетентните органи, най-важното. Става въпрос за 500 милиона, които цитира Василев, за фирми свързани с Пеевски, необезпечени кредити. Пак казвам, самия Пеевски каза, че няма такива фирми, които да го свързват с такива кредити. Има ли от това, което вие сте прочели в този сигнал, обратна информация? Предпочитам да не коментирам сега, тъй като не е редно в сигнал, който би трябвало да бъде обект на правораздаването на съдебната система, да бъде обсъждан по подобен публичен начин. Сигнал има. Въпросите трябва да бъдат проверени на всяка цена. Това мога да ви кажа. Добре. ГЕРБ СДС, виждате ли ги вие като ваш потенциален партньор? И то конкретно сега първо ще ви попитам фокусирано над съдебната система, правораздавателната ни система и това, което призова Надежда Йорданова по отношение на изтеклия мандат на членовете на досегашния Висш съдебен съвет, който според новите промени вече е съдийски и прокурорски съвети. Оттам и изтеклия мандат на практика се стопира и възможността да се избират тримата големи в правораздавателната ни система. Виждате ли подкрепа в тази посока от ГЕРБ СДС? ГЕРБ свалиха последното редовно правителство. След това, паралелно с това, провалиха 7 управленски мандат. Какво да ви кажа? ГЕРБ носят огромно отговорно за състоянието на държавата в момента. Тази политическа криза, която наблюдаваме и всички проблеми, свързани с, ако щете, бюджета, закъсняването на много важни реформи, неизбраните регулатори, забавените назначения в съдебна система, за които вие говорите. Това всичкото е отговорност на ГЕРБ, които свалиха последното редовно правителство без план. Забележете, без план какво се прави с България. Така че те забъркаха тая голяма каша. Вие ме питате сега с тия, които забъркаха голямата каша, какво ще прави? И следващия голям въпрос към ГЕРБ. Те трябва да се обозначат и да предприемат категорични мерки за възграждането на модела Пеевски Доган. Докато ГЕРБ по тази тема нямат категорична позиция, то не е празни приказки, а конкретни действия. И сега ще видим, например, ако има гласуване на сваляне на имунитета на Пеевски, ние ще гласуваме за, да видим как ще гласува ГЕРБ. Докато ГЕРБ не се определят за възграждане на модела Пеевски, въобще няма какво говорим. Но като цяло са възможен ваш потенциален партньор, но първо трябва да видите това, което... Въобще не съм казал такова нещо. Кажете тогава, ето питам ви, потенциален коалиционен партньор ли са отново ГЕРБ СДС в следващ парламент, ГЕРБ защото вече виновни, ни омръзна... Да? ГЕРБ са виновни за огромната каша, която забъркаха. ГЕРБ трябва да се определят по отношение на модела Пеевски Доган и неговото разграждане. До тогава дълг разговор с тях няма и няма да има. Добре. Господин Димитров, на финала нема уважни проблеми. За съжаление, често се тикат в периферията и се избутват, за да се занимаваме с политическите разправи. Не, че те са маловажни, но имаме бюджет да правим за до година. И като казвам правим, не го правя аз, но той е бюджет на всички нас като граждани на тази държава. Говоря за държавния бюджет за 25-та година.
Изборите са на 27 октомври. Кога? До края на октомври служебният кабинет трябва да внесе проекта на бюджет за 2025 година. Аз съм изключително обезпокоен, защото това, което наблюдавахме при служебните кабинети на Радев, последния такъв, се наблюдава и при сегашното служебно правителство. Забавяне на събирането на приходите, влошаване. И това до известна степен се дължи на факта, че служебните кабинети, нямайки политическа подкрепа или имайки ограничена политическа подкрепа, не могат да събират данъци и осигуровки по адекватен начин, така че бюджета да се изпълнява. И вече започвам да виждам забавяне в събирането на приходи, разрастване на дефицита, беше теглен сега огромен дълг. Така че създаването на редовно правителство наистина е изключително важна цел за България. А по вашия конкретен въпрос, да, служебният кабинет края на октомври ще внесе така. И трябва да внесе бюджет. И няма право на никакви забавяния от сега да им кажа. Към края на октомври бюджета трябва да бъде внесен в Народното събрание. И след това веднага да започне да бъде разглеждан от следващия парламент. Новото Народно събрание. От новото Народно събрание. Като ви обръщам внимание, че септември месец, а то няма да е септември, ще е явно октомври, ще се направи последната актуализация на общинските проекти. И чрез вашата медия казвам на общините, това ви е последния шанс. Ако някой иска да прави промени, да добавя общински проекти, които са важни за местните общности, актуализацията, която явно ще бъде октомври, ви е последния шанс. А това са много важни, много важни дейности за... включват пътища, всякаква инфраструктура. За общините, да, средства, които общините никога не са имали. Господин Димитров, финално питане имам към вас и то е свързано с посочването на хайде да се ограничим до три предизвикателства, които трябва да съобразим през бюджета за до година. Какво трябва да имаме предвид? Накратко ви моля. Най-важното е да се отговори на изискванията за влизане в еврозоната. Което какво значи? Инфлация включва, да борим? Какво? Което включва инфлацията да продължи да спада, доколкото зависи това от местната политика, защото част от нея е вносна, знаете, отвън. На второ място да предприемем всички необходими действия за влизане в Шенген. Това има и бюджетно изражение. Както казах, дефицита да бъде категорично под 3%, да бъде овладян. И да бъде намаляващ, да се наприемат мерки, да бъде намаляващ от тук нататък през следващите години, да направим възможното за раздвижване на българската икономика през бюджета, включително чрез насърчителни мерки, които да касаят по-добра инфраструктура. Тоест тия забавени инфраструктурни проекти, като ферибота при Русе, който не се случва, магистралите, които трябва по-бързо да се строят, включително Русе, Велико Търново, магистрала Хемус, те трябва да бъдат предвидени и задвижени по-бързо в следващия бюджет. Благодаря ви, господин Димитров, за това включване. Тепърва ще отделим време за това бюджетно изражение на влизането на България в Шенген. Тук подозирам, че може би визирате техническата част на нещата и допълнителното оборудване, може би, по границата. Не по границата, а като системи. Следващия път, като си говорим, ме питайте, имаше една поръчка на митниците за рентгеново оборудване и там са забъркали невероятна каша. Надявам се това да не се отрази лошо на Шенген, но следващия път, като ме поканите, ще ви разкажа. Благодаря ви, господин Димитров. Успешен работен ден.